Вие вместо да криете видео, направете текста. Ми разбира се. А не, тя вместо да такова крие видеото, да направи. Снимам това знаме. Да, не мога го фанем. Нема... Аха. Де, Вере. Я дръж да го фанем. Ние отпреди, не отзад. Назад е обратното. Ние отпреди. Ние по-натам. Давай това, искам да фанем целия такова надпис. Некой да не сгазим зад мене. Нема ли? Да се пази. О, Боже, на главата ти крия надписа. Не може ръката отзада. Не мога да снимам. Ние го знаме, де. Трябваше и това да тебе къде да бъде. Добре. Добре. Те това го фани го питам за какво е дошъл. Кой? Те това тете. Питай го за какво е дошъл. Фани го, снимай го. Това ли? Кажем на жена, що кой знае къде е познал, че пише. Лъже жената само. Бори се! Бори се за България. Това е за Левски. Левито е Левски. Това па на Левски ли е? Левски, да. Убаво го опани, убаво. Супер, супер. Чудо. Благодаря.